Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в четвъртия епизод на Airsoft. Днес ще правим нещо различно, което не сме правили досега. Първият рунд ще играем Capture the Flag, а вторият ще бъде подобен на онзи с касетките, само че тук е с бидони, защото играем на нов терен и при други хора. Като цяло няма значение къде играете, ние просто искаме да се разнообразяваме и да пробваме нови терени, така че ако и вие цъкате, изцяло от вас зависи кой терен ще изберете. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че утре от 16:00 започваме лайфовете във Facebook. Линк към страницата ми може да откриете долу в описанието. И разбира се, ако желаете да ползвате отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER. А сега ви пожелавам приятно гляне! На флагове ще играем. 4 флага. Поставили следните места. Полет от друга страна. Тук вътре в гората. От друга страна в гората. И палет от друга страна. Те са големи флагове, т.е. ще си ги намерите, няма как да ги изпуснете. Целта е крайната на всеки отбор да вземе флаговете на друг отбор, с цвета на други отбор и да ги занесе в неговата база, като вземе флага и това, което правя е вземам флага, връщам посоката, която искам да ходя, ходя и не стеля. Ето това е единственото ми движение. Окей? Okay? Нищо друго нямам право да правя. Не може да кипи. Не. Нищо да крия флага. Флага си е тук горе. Аз съм на този начин и сега е така ходите. Ако ви ударят с флага, пускаш флага, тиеш на респаун, вършиш се обратно. Като там, този флаг вече другият отбор може да си го вземе по същите правила и да си го върне в начална позиция. Какво човек се разпалва? Респауна ще бъде на 4 човека. 3 има, това ми интересува. 4 или повече. Ще стигне, няма мога да дишам. Дай маска. Давай! Ей, добре. Flau! Майни видя? Да, има. Дължете се етъща на тене. Къде си бе? Тук. Трябва пазим. И трябва да пътнем и напред. Хайде, момци. Краната ми не слуша. Тихо. Хайде, почува се, че видим напред. Един. Втори! Айде! Виждам го! Весо, ти си! И е там пред нас има! Уцелен! Аре бе, признай си бе! Той не си призна. Майки, стой! Тичай! Давай, кава! Точно до нас е, бе, човек! На гаража! Майки, стъпенка, че ме направиш.
Нямам видимост много високо. Двама са. Да. Двама вътре. Не бе, мене се опитват. Гледай тука, и тука. Оцелена, оцелена. Оцелена, майки. Е там. Не излизай. Дясно е. Дай се прегрупираме назад. Тук ми омразна. Стой. Връщам. Е там има един. Пайс. Боби, снайперист е. Храста. Храста. Е там има един снайперист мазен. Трябва да ръщаме. Е там. Къде са? Снимаш, снимаш патрони, няма. Къде? Вас има ли? Не виждам. Трябва да предвижиме. Пак тук не стигна до средното, но не мога. Има двама точно там. Къде? Точно като стигнеш, ще представя. Престригвам, че тук пукнеш направо. Двама поне. Стигаме, идиме, знае, че съм тук 100%, така че може да ме следи. Не успя да ме оцели цели бъдата. Ако изтичаме, може да не ни оцелят. Ако искате, мога да изтича, аз да вярвам. Добре. Давай на три. Раз, два, три. Трябва да минем за тях, така няма ги видим. Твърдим е лесно на тях. Твърдим е лесно. Аз връщам. Добре, тук определено съм прецакан. Изобщо не видях този пич в ляво, а пък и не очаквах някой да чакали от толкова близо. И да, завърши малко болезнено, въпреки че можеше да ми каже просто, че съм застрелян. Оцелен. Ами, за жалост се оказа, че са ни взели двата флага и сме загубили първи рунд, но няма значение, нека ви обясним какво ще правим и през втори. Два склада, два бидона, много бидони разположени по самия терен. Така, самите бидони се носят задължително от двама човека, няма как да го носите сам. Двамата човека, хващате бидоните бидона и го носите по този начин, имате право да... Да, тичате с него, но няма да правя с тебе. Но все пак, внимавайте, защото е така твърда връзка, докато тичате, да се случи някоя беда. Ако се случи вариант, в който някой варел бъде ударен, и двамата, които държите варел. По-добре, кой къде иска. И се забавляваме и това аз ще ходя да бъда капут и това е. Аз ще правя дълбок заход от лево. Ма през бабата, през порутената къща ще им влезна отзад по газа и ще ги шия оттам. Тихичко ще убивам по един, ще се крия, после излизам, пак убивам един, пак се крия, да не мога ме намерят. И ще ги турмоза през цялото време. Да, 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 да им е гадно.
Ама аз ще влезна много на бабата там, тя последния път ме замера с някаква мутика. Сериозно? Да, фърлила е мутика по мене, бехме с Ванчо. И Ваня вика, тази фърли мутика по тебе. Що аз си минах през средата на градината. Аз ще ги взема мерка за каска с пушката, разбираш? Право като Том и Джери ще ги огънем по главата. Ама не тука, бе! Е, къде? В склада. Там, дето беше преди на балите. Един ден ползвам. Давайте. Бидононосачи. Има ли зеле? Не. Къде го още не трябва? Вътре има една снайпер. Стой малко, хайде. Стой, че веската почина. Не, пада ми гримата. Ма сложи си я на тениската. Не тука, бе, Весо. Абе, запер. Дай първо некои от нас, ако не да ми е. Прикривай! Прикриваме. Прикривай, бе. Е, там! Виждаш ли го? Немаш патрони, май. Стой! Е! Спрете! Скрите се! Не виждам никой! Дори ще мина отзад. Не мърдай! Стреляй си? Да. Стреляй. Не, няма те стрелям, много сме близо. Давай, стреляй си. Стой! Какъв си? Оцелен. А защо ме стреляш, бе? Питах какъв си. Какво по-хубаво от това да те застреля с отборник? Колко бидона имаме? Четири бидона? Да, ние ги за нове снесе. Ей, бидон! Клекни, снайпер. Не, това не е. Къде?
Оцелен, оцелен! Оцелен! Колега, колега! Влизат, влизат! Внимавай! Дай ми малко, дай ми малко! Оцелен, оцелен! Оцелен излиза! Така, дами и господа, въпрос за 100 000 лева. Според вас, кой ме застреля в тази ситуация? А. Колегата от преди малко. Б. Колегата от преди малко. В. Колегата от преди малко. И отговор Г. Човек от други отбор, който случайно е прелетял с джетпак до унази изграда и ме застреля от мястото точно където колегата беше до преди малко. Абе, колега! А? Е, гледах, защото има други. Явно само аз съм бил прицел на нашите колеги и това е помогнало пък да спечелим рунда, за което съм доволен. Вау! Сами видяхте какво се случи. Направих доста убийства, за жалост не успях аз да изпълня лично нито един обжектив, а само помагах на останалите. Нямам идея защо, но на мен този терен нещо малко ми беше крив. Все пак успях да направя доста убийства, както и умрях доста пъти, като... да не забравим, че два от пътите умрях от съотборници, но няма значение, поне се забавлявах. Надявам се и вие заедно с клипа, ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате за канала ми и разбира се, ако желаете да коментирате, може да напишете каквото и да било. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път!